дълбоко в хотел Трансилвания. Мейвис гледа нови епизоди. Да надзърнем и ние. Има зомбита, вещици, паяци. Пилета? О, не, няма пилета. Но има вампири, водоливници, прилепи, страшни игри. О, времето ни свърши. За да видите останалото, гледайте новите епизоди на Хотел Трансилвания сериала. Нови епизоди всяка събота от 11 часа по Disney Channel.